Днес имам една много вълнуваща придобивка, за която чаках доста време. Това е новия стик на марката El Royale от Южна Корея. Този стик е супер нашумял в Южна Корея в момента и интернационално също. Виждах постоянно реклами в Facebook за него, в Instagram, в TikTok, навсякъде. Какво му е толкова специалното обаче? Помните ли, преди време направих за вас един клип с ето това кремче, което е бяло, но като се размаже, придобива цвета на вашата кожа и е достатъчно покривен да скрие разни петънца, пъпчици и такива неща. Стика работи по абсолютно същия начин и сега ще го пробваме. Предполагам, че е по-покривен от крема, но да видим. Пробвам го за първи път днес. Най-после го има в България. Предлагат го от сайта Lotus K Beauty, като те са единствените, които го внасят в страната. Ето как изглежда. По-голям е, отколкото очаквах, между другото. От едната страна е самия стик, както виждате е беличко, а от другата страна е четката, с която се размазва. Сега, време е да го пробваме. Сега ще махна и каквито филтри има моя телефон. Ето как изглежда кожата ми без нищо по нея. Имам си едно петънце, с което се боря все още, но сега да видим как ще стои това нещо. Ето, изглежда беличко и когато започнем обаче да го размазваме, променя се наистина. Сега ще си направя цялото лице. За сега вижте как изглежда. Сега ще сложа и на петънцето да видим дали ще го покрие. Така. Добре се получи. Не се вижда. Слагам си още за цялото лице да покрия. Така. И по носа. И под носа. Айде още малко. Как е? Същия цвят като врата. Абсолютно се промени към моя цвят. Много е покривен. Изчезнаха ми тук петънцата, които имах. И изобщо не се вижда, нали? И тук разни неравности имах също по брадичката и те изчезнаха. Чудно! Това е истинската ми кожа и това е ефекта от стика. Махнала съм абсолютно всички филтри на телефона, които някъде има. Нямам допълнително осветление. В момента сме на дневна светлина от прозореца. Така че така изглежда кожата ми с този стик. И тук, даже където си имам бръчици около очите, много добре седи, изглажда. Много ми харесва. Въпреки че е бял, идва в 3 цвята, като разликата е мъничка в нюансите. Ако кожата ви е супер светла, по-светла от моята има жълтеникъв оттенък, ако сте още по-светли и по-розови от мен, тогава си взимате най-светлия вариант. Моя е втория вариант, средния, който има и малко жълтеникаво в него, за да е същото като врата ми, да няма разлика. А третия вариант е за тези от вас, които имат натурален тен. Малко по-тъмна ви е кожата. Това ще ви е светличко. Въпреки че се адаптира, има оттенък. Много ми харесва, че има и четчица, защото това значи, че не си омазвам пръстите, докато го размазвам. Стикът е страхотен. Много се радвам, че вече го има в България и е достъпен за нас. Може да го намерите само в сайта на Lotus K Beauty, за който може да ползвате моя код за отстъпка TJD10. Ето за който се чуди, това е размера на стика. Доста е голям и мисля, че ще ми стигне за много време. По-покривен е от кремчето, което ползвах преди на CU, но и двата са страхотни, особено ако не можете да си намерите точно вашия цвят и искате нещо, което се променя и става като вашата кожа.
Този стик също така запълва, ако имате по-големи пори. Както виждате, аз имам пори. Виждат се, но с този стик много добре се запълват и ефекта е Glass Skin, който корейките обожават. Пробвайте го, няма да сбъркате. Оставям ви линк в описанието, но също така може да го намерите, ако потърсите марката El Royale в сайта Lotus K Beauty. Ето така се пише. Това става един от любимите ми продукти. Пишете ми в коментарите, ако си поръчате и дали ви е харесал. Това е от мен за днес. Чао!